Здравейте, с още от деня. Може ли новият 45-ти парламент да е платформата, която ще направи политически промени, които да се отразят на живота на всички? Този генерален въпрос има своите измерения и решения през намеренията и заявките на политическите групи в парламента. За това ще говорим днес. Вижте кои са гостите. В 45-тото Народно събрание и първото му заседание – заявки и намерения. Говори Атанас Атанасов, заместник-председател на парламента и съпредседател на Демократична България. И още – за посланията от парламентарната трибуна и знаците зад тях. Анализ на професор Иванка Мавродиева, преподавател по риторика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Заместник-председателят на парламента и съпредседател на Демократична България Атанас Атанасов вече е в студиото. Здравейте и добре дошъл, господин Атанасов. Добре заварили, добър ден на зрителите на Националната телевизия. Честито за избора първо и успех в 45-тия парламент на вас. Благодаря ви, дай Боже. Изборът на председател на парламента с гласовете на всички групи срещу ГЕРБ, които се въздържаха, някак си оформи и остави впечатлението за оформяне на едно ново мнозинство. Може ли да се очаква гласуване и по други знакови теми в парламента на това ново мнозинство? Аз бях в залата и искам да ви кажа, че това мнозинство се формира спонтанно. Никой не е договарял преди това кой как ще гласува. Така че това показва отношението на новоизбраните народни представители към досегашното управление на ГЕРБ. ГЕРБ са в изолация, видимо вече за всички. И сега, разбира се, мотивацията на различните политически сили да подходят по този начин сигурно е различна. Предстои много важен избор за нов кабинет и гласуване на кабинет, предложен първо от ГЕРБ, след това от Има такъв народ. Каква е позицията ви? Вие сте изразявали неведнъж, но нека да чуем по отношение на ГЕРБ с премиер Даниел Митов и след това кабинет за Има такъв народ. Демократична България сме последователна политическа сила. Това, което сме заявявали публично преди изборите, по време на кампанията, ще бъде и нашето верие от тук нататък. Ние на никаква цена няма да подкрепиме какъвто и да е кабинет, излъчен от ГЕРБ. Повтарям го за пореден път. Разбира се, както се очаква, този кабинет, евентуално предложен от ГЕРБ, няма да получи подкрепа в парламента и ще се отиде към връчване на мандат на втората политическа сила. Очакваме, както се казва, тяхната оферта да проведеме разговори, преговори, евентуално дали би могло да се формира мнозинство и правителство чрез мандата на втората политическа сила. Думата оферта някак си звучи като сделка, господин Атанасов. Вие казахте, че и от трибуната Христо Иванов каза, че бланкетна подкрепа за кабинет няма да има, но ще има разговори за подкрепа на политики. Какво очаквате? С коя от политиките, които вие лансирате, няма да направите компромис? На първо място, ние днес подготвихме и предложихме на народните представители законопроект за изменение на Конституцията в главата за съдебна власт. Нещо, което сме говорили откакто сме създали нашето политическо обединение. Събираме подписи от останалите политически сили. Внесохме така да се каже законопроект за изменение, не така да се каже, извинявайте, законопроект за изменение на закона за съдебната власт, законопроект за изменение на наказателно-процесуалния кодекс и всичко това е свързано именно с тези промени, които предлагаме. Предлагаме да бъдат да се премахне съществуването на специализираните съдеща и прокуратура и наред с това също така през друг законопроект предлагаме да бъде премахнато съществуването на компи и да това да се замени от други инструменти, чрез които да се контролира тази дейност. Така че това е една група въпроси, свързани с реформа на съдебната власт, за която ние говорим от толкова години. Тоест, с това компромис няма да направите? Никакъв смисъл. Разбира се, ние, ако не успеем в този парламент да се справим с тази задача, ще продължим работата си и ще се опитаме да доведем това до край. Господин Атанасов, тези промени, които казвате, законодателни промени, обаче означават и нещо друго. Отстраняване от поста на сегашните главен прокурор и шеф на КОНПИ.
Това ли е целта ви? Да ги отстраните от поста и за това предлагате промени? Законопроектите не са свързани с персонал, решаване на персонални въпроси. Ние имаме принципен подход към начина, по който функционира съдебната власт, съдебната система. Критикували сме години наред и по-точно за начина, по който работи прокуратурата. Има различни модели в света и в Европа, които могат да бъдат тук приложени. Най-важното, което искаме по отношение на главния прокурор е да се създаде механизъм на отчетност на неговата дейност. Защото към този момент тази длъжност в българската институция, тази институция не е отчетна. Няма контрол върху това за действие или за бездействие. Но това е само един от проблемите в крайна сметка. Аз бих обобщил всичкото това по отношение на реформите, които ни предлагаме в съдебната система, че трябва да се създадат условия за еднакво приложение на закона по отношение на всички граждани. Към настоящия момент закона в България не се прилага еднакво спрямо всички. Вие чухте в пленарната зала и ние чухме пред екраните на телевизорите какво каза Тошко Йорданов. Той каза: единствено има такъв народ промени в изборния кодекс, за да може да се гласува по поща, да има видеонаблюдение, да се увеличат секциите в чужбина и да се намали субсидията, партийната субсидия на 1 лев на глас. В неговото изказване от трибуната нямаше никакви други предложения, никакви други идеи. Това какво ви говори, господин Атанасов? Добре би било да го поканите Тошко Йорданов и да му зададете него тези въпроси. Кани го непрекъснато, все още не се решават и той, и неговите колеги да дойдат при нас в студиото. Не мога да говоря от негово име. Тази заявка, аз се чух, разбира се, днес от трибуната, не знам какво друго предлагат. Обаче не означава ли отказ от съставяне на правителство, след като има само една единствена цел – промяна на изборните закони и намаляване на субсидията. Не ви ли мирише това на предсрочни избори? Това може да, логически може да се направи този извод, но само логически. Фактически, какво ще се случи, е въпрос на действия от тук нататък. Но понеже вие ме попитахте от какво няма да отстъпим, трябва да ви кажа, че ние днес също внесохме Демократична България законопроект за изменение на изборния кодекс, именно за въвеждане на по-голяма прозрачност по изборния процес. И в някакъв смисъл предложенията, които бяха направени от Има такъв народ, съвпадат с тези предложения, които правим и ние. Имаме съгласие и еднакви виждания и надявам се твърде бързо да променим правилата. И е хубаво винаги в началото на един парламент да бъдат променени изборните правила, а не на финала, както правиха години наред ГЕРБ. Да си представим, че Има такъв народ предлага кабинет, вие го подкрепяте. Ще имате ли амбициите да имате заместник министри, участници в този кабинет? Може да си представим много неща. Нали, в крайна сметка всичко това е въпрос, пак казвам, на преговори. На този етап аз рибата е в морето, аз не мога да ви кажа. Разменихте ли думи с ваши колеги от Има такъв народ днес в парламент? По тази тема не сме, за това дали ще се става правителство, не сме разговаряли днес. Имаше маса други технически въпроси, които трябваше да уточняваме на председателски съвет, например, като това в коя сграда ще заседава този парламент. А това е много важно, господин Атанасов, за всички, които наблюдаваме. Къде ще бъдат заседанията? И най-вероятно ще работим в старата сграда, както и ние от Демократична България това нещо го поискахме поради ред причини, но се оказа, че старата сграда няма системи за електронно гласуване и други битови проблеми, а в новата сграда половината крила са в ремонт. Не се знае къде ще заседават бъдещи комисии, защото едно от нещата, които днес все пак успяхме да уточним на председателски съвет, че утрешното заседание ще се заеме Народното събрание със създаване на 3 временни парламентарни комисии, за да може да започне законодателната работа. Временна правна комисия, временна комисия по здравеопазването. Изключително важно е да се види какво се случва с пандемията и какви мерки трябва да бъдат предприяти. И не на последно място. Изключително важно. Временна бюджетна комисия, която да види какво е състоянието на хазната. Защото имаме много тревожни сигнали, че хазната не е в добро състояние. В смисъл, например,
За последната седмица са изхарчени 1,5 млрд. лева и не е ясно къде са отишли тези пари. А по този повод, може би, утре ще се наложи да поискаме изслушване на финансовия министър за състоянието на общите ни пари, за да видим ГЕРБ докъде са ги докарали. Защото преди изборите и по време на изборите през прозореца на джипката се раздаваха едни пари, за какво ли не, а се оказва, че ще се наложи най-вероятно актуализация на бюджета и че бюджетният дефицит расте. Вие настоявате за ревизия. От трибуната днес Христо Иванов каза, че невнасянето на плана за устойчивост и развитие и възстановяване е саботаж. Може ли по този начин, по който вие подхождате с категорична ревизия на предишното управление, да се води политически разговор и политическо съгласие, за да се решат точно тези важни теми, на които обръщате внимание? Парламента по българска конституция има две функции. Законодателна и контролна функция. Парламентарният контрол е задължителен. Аз бях изумен. Последните дни работих върху парламентарния контрол, който е бил упражняван последните 2 години върху правителството, и установих, че всички опити да бъдат зададени каквито и да е било въпроси към премиера Бойко Борисов са били отхвърлени на формално основание. За това ли искате той да бъде изслушен в пленарната зала? Разбира се, че той е глава на правителството и трябва да дойде пред българския парламент и да обясни какво прави българското правителство, макар и отнеска в оставка, по плана за възстановяване, защото имаме срок като държава до 28 април, мисля, че беше, трябва да се внесе българския план. В един момент правителство заявява, че няма да внесе български план. Как? Тоест, значи, рискуваме да загубим 12 милиарда лева, които може да получим като помощ от Европейския съюз заради някаква прищявка. Това е абсурд. И сега, след обед, преди да дойда тук, разбрах, че министър-председателят си взел един ден отпуск. Забележете, много изморен, за да не дойде утре в парламента. Това е несериозно отношение. Това е пренебрежение към институция. Забележете, тази възрастна жена, която заслужава уважение, Мика Зайкова, днеска тя се възмути от това, че премиера не дойде да си внесе оставката. Защото, вижте, по българската конституция, когато се гласува правителството, премиера се избира първо, отделно и по негово предложение състава на правителство. Ми да дойде да си внесе оставката, как може. Така че да оставим това. Това е неуважението. Но по отношение на евентуалните финансови загуби, които може да претърпи България, това е недопустимо. Сред вас е Томислав Дончев, който е човека като вице-премьер, който написа този план. Възможно ли е с парламентарни средства вие да водите този и с езика на парламентарната демокрация да водите този разговор, за да постигнете съгласие и да задължите, принудите, натоварите, да кажа тази не толкова ангажираща дума, да се внесе този план? Днеска обсъждахме този въпрос и на председателски съвет и отделно в нашата парламентарна група Демократична България. Парламента може със свое решение да задължи правителството да изпълни този свой ангажимент. И утре този въпрос ще го обсъдим. Пак казвам, защото е недопустимо заради определени прищевки сега или заради това, че премиера ни е... Спомнете ли си, извинявайте, в скоби, преди години, когато влезе премиера в парламента и нарече народните представители безделници? Значи, как може такова отношение? Съгласно член 1 от Конституцията, България е република с парламентарно управление. Висшият орган на държавна власт е парламента. Изпълнителната власт е производна от законодателството, от българския парламент. И най-малкото, което е избраните, макар и от предния състав на Народно събрание, премиери, правителство дължат поне уважение към този орган. Рано е още да ви задавам този въпрос. Но готови ли сте да изпълните един трети мандат, ако президента ви го връчи? Винаги сме го заявявали преди изборите. Разбира се, ние искахме този мандат да го получим от българските избиратели. Българските избиратели ни класираха на пето място. Така че сега са на ход ГЕРБ и Има такъв народ, ако се стигне до нас, ще изпълни своя ангажимент. Добре, благодаря ви за участието в нашето предаване. Атанас Атанасов, един от новите заместник-председатели на парламента, в ефира на Още от деня. Ето как продължаваме. За посланията от парламентарната трибуна и знаците зад тях. Анализ на професор Иванка Мавродиева, преподавател по риторика в Софийския университет „Св. Климент Охридски“.
Професор Иванка Мавродиева вече е в нашето студио. Здравейте и добре дошла при нас. Здравейте. Как разчетохте, госпожо Мавродиева, всички знаци, всички послания и всички парламентарни похвати, които се видяха днес в пленарната зала? Много интересен ден, тържествен. Има тържествена парламентарна риторика, президентска риторика и твърде разнородно говорене, което се очакваше поради спецификата на партиите, които влизат. Разнородността се дължи и на нещо друго. Народни представители с дългогодишен опит, такива, които са влезли в руслото и възпроизвеждат усвоени модели, удобни, но усвоени. Имаше и опит да се премине от медийното към парламентарното говорене, от протестното към деловото обсъждане. Този ден е много интересен. Започна с емоции, с България, с парламентаризъм, конституция. И постепенно градуса започна да спада. Махалото намери в края на деня, работния ден, една много добра среда на деловитост. Нека да не забравим, че дебатите са дебати, но те са в една законодателна институция. Това е основната и функция да кове закони, да твори закони от отговорни, подготвени, компетентни представители. Оказа се, че може да се води делово заседание, да се стига до консенсус и около консенсусни фигури. Така че събирането на председателите също дава добри, евентуално на този етап, очаквания, че може да се стигне до споразумения. Имаше и метафори, имаше образи, препратки, аргументум ад хоминем или срещу личността, личности, които са твърде популярни, разменяха реплики с срещу други, имаше не особено лицеприятни оценки, така нареченото обиждане и подмяна на тези се имаше и така леки административни финтове в началото да се отклони, но имаше и контрапункт на опитни юристи, които казаха: о, не, ние ще следваме правилата. Така че ако се започнат едни дебати на професионално равнище, включване на прагматизъм, при ясни политики, би било възможно парламентът да се върне към една ефективна работа, а и не на последно място имаше послание. Аз се опитах при многократното гледане след това, изведох, макар и не изчерпателно, 3 П. Промяна. Много от говорещите включиха тази дума. Приоритети в случая. И другата дума, почтеност, се появи в посланията. Професор Мавродиева, аз бих ви провокирала с една друга дума. Мълчание. Мълчанието на Има такъв народ. Видяхме, че Тошко Йорданов днес произнесе най-кратката реч от трибуната на парламента. В последните дни мълчанието на Има такъв народ означава нещо. Какви знаци вие виждате в това мълчание? Какво означава това? Мълчанието е тактика. То не е нито риторична фигура, нито аргумент. Но не може да бъде стратегия. Той има своето лимитирано използване. Когато нямаш опитност или си много опитен, е възможно да се използва този похват. В преговорите го наричат техниката на Кутузов. Излиза от Москва, но оставя без ресурси Наполеон и армията. Когато срещу тебе има фокус, камери, осветление, очаквания, прибързаните стъпки не са много добри. Но и прекаленото забавяне и в преговорните процеси също не е добро. Мълчанието е и неказване на остри думи. Аз ще дам една препратка. Кралицата Елизабет в нейната много добра реч по повод пандемията не споменава думата пандемия. Баща и крал Джордж няма в неговата реч, в речта на краля я има, нито Хитлер, нито Германия. Чърчил също в началото избягва, за да не конфронтира. Назовавайки образа на врага, ти го назоваваш, хиперболизираш, подменяш тези, създаваш много силен фокус и хората почват да говорят на снежната топка, социалните мрежи. Много добре ще го мултиплицират този ефект. Мълчанието в един момент обаче се преустановява. Краткото говорене също е един от
възможните варианти. Повечето говорещи от името на парламентарно представените партии казаха какво искат. Дали ще подкрепят предизборни платформи, предишни техни действия, дали ще се легитимират, позиционират, ще станат разпознаваеми. Но се очерта нещо много важно. Около какво ще бъдат? Парламентаризъм? Дори да знаят, че или предполагат, че няма да има пълен мандат, има едно осмислене, че дори във времето, в което те ще работят, ще бъдат пълноценни и могат да правят евентуално компромиси в полза на много важни решения. Другият фокус беше парламентарния контрол. Другата функция на парламента е контролната функция. Да, чухме и от господин Атанасов точно това, че той даже е проучил парламентарния контрол в последните няколко месеца. И блиц парламентарния контрол. Институциите, президентското вето, един от фокусите в речта на президента Радев, която е официална, доста концептуална, с метафори, но с послание и с накрая, ако то бих предприел следното до служебно правителство. Да, възможно е да се тръгне в посока на възстановяване на не просто репутацията, имиджово, пиарски на парламента, а функционирането му като законодателна институция с България парламентарна република. Много функции. Имаше друг акцент, много сериозен във втори, трети прочит на пластовете. Законодателния процес, кой го инициира, даден закон, кои го подкрепят, прокарва ли се, той задава ли политики, води ли до полза, чухте и господин Атанасов. Три комисии, тръгване към прагматични решения. Един път се гледа визионерски напред, друг път прагматично. Този баланс има един квадрант на Айзенхауер, кое е спешно и кое е важно, как се разполагат всички тези параметри. Много интересен, има го визуално в интернет. Всички, които учат вземане на решения, водене на преговори, са запознати. Визионерството и прагматизма, първите стъпки за справяне с кризата, какво е настоящото състояние на базата на анализ? На неутрален, професионален анализ и веднага вземане на решение, това, което е най-наложителното да бъде решено. Вие правите много обобщен и задълбочен анализ, професор Мавродиева. Иска ми се да обърна внимание на едни детайли, които са особено важни и които прескачат понякога от парламентарната зала в говоренето в обществото. И това са обидните квалификации, думи като саботаж, реванш, чуха се думи мутри и още няколко в днешния ден. Може ли този парламент да преработи това говорене и да излезе от него? Не е въпрос на индивидуално решение или на опит. Риториката е отласкване от ежедневното говорене към красивото, но и убеждаващото говорене. А една жаргонна фраза, друга дума взета от просторечието, от ниския регистър на езика, от сленга, може да предизвика временна емоция, да има негативизъм. Трудно биха извадени изцяло. Ако се върнем 30 години назад, също имаше крайно негативни обиди. Отлюспвания и какъв ли не тип квалификации. Но трябва да се тръгне към това да не се гледа на лично равнище. Те там са със социална държавническа функция. И ако се премине от това да няма лична обида, обида на равнище кой какъв лидер е и да не се стига до его, а се осмисля онази функция на народен представител, който е там за да участва във вземането на решения в полза на народа. Може да се преглътне това его, рафинира се говора, формират се ораторски способности, но трябва да има етос. Онова усещане за морал, другото усещане за кауза, за това, че ти имаш основна функция да бъдеш там, а не да си разменеш едни махленски жаргонни фрази, които са така лекички тип социални мрежи жаргонни казахте, фрази. Водене на разговор и на диалог в своя фундаментален труд държавата. Платон задава един въпрос и то е: а нима бихте могли да убедите тези, които не слушат? Какъв отговор има този въпрос днес, поставен в рамките на нашето Народно събрание? Първо, чуваемост. Слушаш, чуваш, разпределяш. Убеждаването е много трудно.
Когато слушаш, но слушаш критично, мислиш аналитично, отсяваш добро, лошо, възможно, невъзможно, приоритет, спешно, и чак тогава може от оговорене да се тръгне към диалог, а диалогът е неизменна част от преговорите, които започнаха. А преговорите трябва да водят до резултат, целеполагане и вземане на решения, достигане до политики, и те да са ефективни, не да са тук сега за момента тактически. Убеждаването на противник, възможно ли е в рамките на този парламент и така да завърши? Възможно е. Ако те са твърдо решени действително да работят за полза на България, е възможно да бъдат убедени опонентите. Добре, благодаря ви много за този анализ в нашето предаване. На финала на още от деня да ви кажа, че преди малко стана ясно, че Националният оперативен щаб прекратява дейността си. Съобщението е от Министерския съвет. Ние ви благодарим, че избрахте Още от деня. Довиждане!